Привет, геймъри! Мина доста време от последното ревю, но ето ме отново тук пред вашите екрани, готов да ви разкажа за поредното интересно приключение, което имах сред дебрите на виртуалните реалности. За съжаление, найде по пътя загубих техно-шаманските си одежди и сега пак се изтипосвам по проста тениска. Сега, насред премиерата на поредното мега-хайпнато отроче на CD Projekt Red, футуристичното RPG на име Cyberpunk 2077, аз ще се прокрадна измежду сенките на медийния шум, за да поговоря за Horizon Zero Dawn, една малко по-различна игра, публикувана от Sony Interactive Entertainment и разработена от Guerrilla Games. Horizon Zero Dawn всъщност е конзолна игра, която излиза още през 2017 година за PlayStation 4, представлявайки флагмански ексклузив за платформата. След своята премиера, Zero Dawn спечели множество награди и фенове по цял свят и стана обект на голямо внимание от страна на пресата и геймърското общество. 3 години по-късно, играта неочаквано излезе за PC през август 2020 и отново предизвика фурор, този път сред почитателите на персоналните компютри. Horizon е хвалена за много неща. За своята иновативност, за своята силна главна героиня, за оригиналността на сюжета и геймплея, за дизайна на чудовищата роботи и много други елементи. Играта е масивна и амбициозна, спор няма. Съответно, аз имах честа да я премина цялата и да изпитам от първа ръка всичките аспекти, които генерират суперлативи по нейна адрес. Да започваме! Или не? Когато стартирате за първ път играта, ще бъдете посрещнати от този екран. Подгответе се добре психологически за срещата, защото тя няма да е никак кратка. Играта настоява да си направи своя собствена оптимизация на кешовете и изобщо не бърза в създаването на необходимите файлове. Ще зяпате този бавно запълващ се прогрес бар поне 10-15 минути и то ако играта е инсталирана на SSD. Също така, няма как поне да отложите тази процедура, тъй като тя се случва веднага след пускането на играта. Дори преди да видите главното меню. Подобни изпълнения са изключително вбесяващи и хич не помагат за създаването на добро първоначално впечатление. Поне да бяха вкарали опция за външна конфигурация. След като играта най-сетне направи своя къстъм кеш, мислите си, окей, най-сетне ще видим главното меню, ама не. Horizon директно зарежда сюжетното интро, което трае няколко минути. А това е мега дразнещо. Разбирам, гонят кинематографично усещане, обаче там е работата. Игрите не са филми. Филмът, като абсолютен минимум, го пускаш и тръгва. При игрите обаче имаш един куп решения, които трябва да направиш преди старта. Графични настройки, нива на звука, настройки на интерфейса, типът на игра рунд, ако играта е геймплей ориентирана и така нататък. Изобщо, има причина да съществува такова понятие като главно меню и то е ключова част от всеки развлекателен софтуер. То дава контрол на потребителя над програмата, за да може да я ползва или да й се кефи, както реши в рамките на достъпните опции. По дяволите, дори DVD филмите имат тая опция в днешно време. Защо гейм разработчиците упорстват да правят такива евтини трикове? Окей, нека най-сетне да видим каква е завръзката на играта. Интрото започва с заснежена хижа, намираща се сред дълбоко затънтени чукари. На прага се появява викингоподобен здравеняк, който носи малко бебе и потегля не иде на някъде, като междувременно ръси яко експозиция уш на бебето, но бащинският му монолог всъщност е насочен към отекчение от този дилетантски подход играч. Ами окей, бебето така или иначе е главната героиня, чието контрол ще поеме играч. Самата интродукция загатва много, но казва малко. Става ясно, че здравеняка, чието име е Рост, е приел да осинови бебето по заръка на жените старейшини и го кръщава Aloy. Останалото са предимно недомлъвки и една-две впечатляващи сцени, където са включени и така наречените машини, титулярните животински роботи, които са емблематичният елемент на цялата игра. Въпреки циничният ми тон, интрото е доста професионално режисирано и създава кинематографично усещане и същевременно не се мута излишно в своята презентация. Червена точка за Guerrilla Games. И ето, че виждаме най-сетне главното меню. Разгеле! Правим необходимите настройки и цъкаме New Game. Aloy вече е 6-годишно момиченце и се опитва да се впише в племенната общност, където живее. Обаче, на изгнанниците не са им позволени такива работи като нормална човешка социализация.
Ейлой се разстройва, затичва се в шубрака и подобно на Алиса в Страната на чудесата, пада в наглед случайна дупка, която обаче се оказва древен бункер на предтечите. Тук играта минава в режим туториал, като междувременно много умело вплита светостроене в иначе скучният walking simulator сегмент. Факт е, че на по-нетърпеливите геймъри това не би им се харесало, но аз бях заинтригуван от атмосферата на играта и жаден да узная повече както за света, в който живее Aloy, така и за онази отминала епоха, където холограмните екрани и мегафункционалните джобни компютри са били тривиално достъпни на ниво седмична рекламна брошура. Aloy намира именно едно такова мобилно устройство, което играта нарича Focus, и от тук насетне става неразделна част от нея, като същевременно истинската му функция е да изпълнява множество геймплейни елементи без да разрушава усещането за вживяване в атмосферата. Такива вдъхновени преплитания на геймплей и заобикаляща среда винаги са ме кефили супер много и винаги съм се чудил защо толкова малко разработчици полагат усилия в тази насока. Тук обаче са се постарали играча да се почувства като част от света на играта и тези наглед дребни детайли имат изключително силно въздействие върху цялостното преживяване. Фокусът на Aloy и върши работа като база данни, динамичен скенер, писмен декодер, телекомуникатор и още един куп дребни неща, като по този начин ми напомня за летящия дигитален курсор от Anachronox или за динамичния интегрирания шлем интерфейс от Star Wars Republic Commando. Aloy успява да се измъкне в крайна сметка от бункера, естествено, и играта продължава с поредния туториал, целящ да ви запознае с основните механики на геймплея. Междувременно, играта продължава да показва синематици през 2-3 минути, старайки се да поддържа усещането за кинематографичност. Aloy даже спасява живота на момче от племето, но разбира се, не получава грам благодарност, бидейки изгнанница. Решено да научи повече за произхода си, малкото момиче кара Рост да я подготви за доказването. Изпитание, на което се подлагат всички юноши от племето, а победителят може да помоли старейшините за дар по свой избор. Следва класически тренировъчен монтаж и отново превъртаме лентата напред, този път с цели 13 години, когато Aloy вече е млада жена на прага на своето съзряване. От тук играта ви стоварва в The Embrace, територията на племето Нора, чиято локация служи за стартова зона. Имате възможност да изпробвате демо-версия на всичко, което играта в последствие ще ви предложи в щедри количества. Лов на машини и животни, изследване на картата, крафтинг, странични задачи и дори можете да посетите повторно бункера, където намирате своя фокус, за да отключите един от най-важните второстепенни квестове в играта. Съветвам ви да поджиткате насам натам, на този първоначален учебен полигон, за да свикнете с контролите и да понатрупате малко нива и ресурси, които ще ви осигурят по-гладък преход по-нататък в играта. Идва денят на доказването и тогава настъпва истинското начало на сюжета на играта. Самото изпитание представлява тест за вашите стрелкови и катерачески умения. Aloy печели доказването, обаче едва през всяка финала неизвестни нападатели атакуват събитието и убиват по-голямата част от участниците. Aloy също едва не загива, но Рост я спасява и в последния момент на цената на собствения си живот. Язък за което между другото. Aloy е тежко ранена, но бива приютена в забранения храм на племето, където най-сетне научава част от истината за своя уникален произход. Междувременно, минали са няколко дни и племето Нора успяло да отблъсне нападателите, но последните са се оттеглили отвъд свещената територия, където е забранено да се ходи. Aloy обаче няма желание да остави нещата така, особено когато научава, че именно тя е била причината за атаката, и след като си издейства благословията на жените старейшини, тръгва подир мистериозните врагове, едновременно да разбере повече за тях и за самата себе си. Ако мислите, че всичко, което казах до тук, са спойлери, имайте предвид, че те се случват съвсем в началото на играта. В първите 2-3 часа или само за около час, ако цепите право напред само по главният сюжет. И така, Aloy се отправя на своето приключение в търсене на отговори и света на Horizon Zero Dawn в този момент се разтваря широко за вас. Въпреки, че играта има силно наративен фокус, какво ще правите от тук насетне е изцяло във вашите ръце. След като получаваме истинската игрова свобода, след тази дълга холивудска интродукция, нека да поговорим за игровите механики. Бидейки Open World заглавия с леки RPG механики, Horizon следва добре изпитани формули в жанра. Преобладаващата част от вашето време ще е заето с това да пътувате из света на играта, сражавайки се с хора и машини, събирайки различни ресурси за подобряване на вашата екипировка и постепенно разкриване на сюжета. Говорейки за сражения, почти веднага става ясно, че фокусът
и усилията на разработчиците са отишли основно към битките с различните машини. Машините са разнообразни като размер, поведение, силни и слаби страни и всяка ви кара да подходите различно към ситуацията, вместо да разчитате на уражейно превъзходство или рефлекси. От друга страна, човешките противници са доста по-еднотипни, а техният изкуствен интелект на моменти е отявлено смотан и битките с тях са по-скоро скучни и дразнещи, отколкото вълнуващи и адреналинови. Изобщо, размяната на стрели и удари с копия между вас и група бандити изглежда направо тривиална, редом до борбата на живот и смърт с някой гигантски механичен бик с пламтящи очи, например. Поне играта не крие това и в нито един момент няма да останете с грешното впечатление, кои са вашите истински опоненти. Споменавайки оръжия, нека да отделим момент да опишем арсенала. В началото Aloy започва със скромен набор от инструменти за нараняване. Основните от които са нейният верен лък и специалното копие, което й позволява да хаква машини и зони с ограничен достъп. Постепенно в хода на играта ще попадате на нови оръжия, всяко от което има специфична роля и функция. Разполагате с стрели с различни заряди, арбалети, изстрелващи въжета и капани, ръчни трапове, които можете да поставяте в засада, прашки зареждани с взривни или елементални снаряди и още няколко по-причудливи техно-примитивни пособия за елиминация. Можете да носите до 4 активни оръжия във всеки един момент и от вас зависи да подберете правилната комбинация, когато отидете на лов за поредната машина. И ето тук е един от моментите, в които Horizon блести – ловът на машини. Спомням си как играта ме изправи срещу първия ми Soul Toad и как, въпреки че заложих капани и се подготвих за битката, пак едва победих гадината и изпуцах един тон стрели, половината от които уцелиха местния ландшафт, а не целта. В играта има около дозина и половина вида роботи и всяка машина има собствена норма на поведение и реакция спрямо играчът. Малките стадни машини, като страйдерите и грейзерите, се разбягват ако ги нападнете и рядко отвръщат на вашата агресия. Лочерите, дребните раптороподобни едноочковци, с които се запознавате в туториала, стават единствено за вдигане на тревога и разсейване на играча. Солтултовете са опасни и бързи бойни машини, които атакуват фронтално. Снапмоловете са гигантски механични крокодили, които обикновено се спотайват близо до водата. И така нататък. Машините не се дават лесно и особено големите са бая бъфнати от към живот и демидж, което прави играта доста трудна, особено в началото, докато все още не сте свикнали с механиките и не сте апгрейднали своята екипировка. Пригответе се в първите няколко часа игра, всяка битка с по-едър противник да трае по няколко минути и все да е на литър кръв метър ламарина. Изобщо, в началото хич не се заяждайте с титаните, като титулярния Thunder Joe, например, и не се опитвайте да подхванете по няколко едри машини на куп. Старайте се двубоя винаги да е едно в едно, или поне да сте подготвили терена на ваша страна с електрически въжета, капани и така нататък. За щастие, играта дава предимство на онези, които са готови да се вживеят в ролята на ловеца и да се подготвят подобаващо за своята плячка. Всеки път, когато попаднете на нова машина, вие можете да я сканирате със своя фокус и така да научите всички подробности за нея и да си подберете подходяща екипировка. Веднъж победена, всяка машина дропва набор от компоненти, които след това вие да използвате за крафтинг. Крафтинг моделът работи в две направления – амуници и модове. Първите вие ги изработвате, за да захраните вашите оръжия, а вторите се използват за подобряване на екипировката, която носите. И те дропват на случайен принцип по време на игра. Сдобиването с нови оръжия и брони става единствено чрез закупуването им от търговци или като награди от специфични квестове. В Horizon има и левелинг механика, но тя се усеща по-скоро като някаква лепната притурка, отколкото като пълнокръвно развита форма на прогресия. Всеки път, когато Aloy вдигне ниво, тя получава точка за умение и 10 точки живот. И толкова. Получавате достъп до по-яка екипировка, която ви дава повече опции, нищо повече. Самите машини и човешки опоненти също имат нива, но тези цифри никога не се променят, както и статистиките им като демидж и живот. Тоест, нивото тук е само половинчат ориентир, горе-долу кога да се изправите срещу даден противник. В случая с Aloy, нейният увеличаващ се живот помага да смекчи грешките ви срещу хай-енд машините, които иначе могат да ви отнесат с един тупаник още в началото. Макар това да не е баш критика, имам усещането, че разработчиците не са знаели как да подходят към дизайна на левелинг системата и затова тази light RPG механика не се вписва достатъчно добре в основният геймплей. Сам по себе си, основният геймплей е бърз и гладък. Имаме вкаран лек паркур елемент, обаче подобно на Far Cry игрите, той е само на обозначените с сигнално жълто места, което убива кефа от употребата му.
Aloy като цяло много добре се придвижва по терена, с голям набор от контекстуални анимации, което е рядкост в този род игри. Самите анимации са малко тромави и лепкави на моменти, в смисъл такъв, че залепват за целта, когато изпълнявате контекстуално движение. Изглежда смешно на моменти и вероятно е завет от конзолният происход на играта. Контролите обаче са точно обратното на иначе гладкия геймплей. Супер кофти. Изключително често се случва играта да не отчете натискането на бутон от ваша страна, което очевидно по време на плуване и вбесяващо по време на битка, особено ако доведе до смъртта ви, само защото Aloy е отказала да смени рязко посоката на движение или да доджне в критичния момент. Като се има предвид колко много Horizon разчита на усещането за грация и кинематографичност, наличието на толкова лоша обратна връзка в управлението е срамота и това е една огромна черна точка в цялостното преживяване. Като стана дума за кофти неща, стелт механиките на играта са много дървени и незадоволителни. Дървеният елемент проистича от това колко несъгласувани са анимациите на главната героиня с контролите. Да, самите екзекуции изглеждат супер яки, но са бавни и недоизпипани. Нещо, което е антипод на добрия стелт геймплей, където прецизността и бързината в елиминацията на противника са ключови. Връщайки се пак към Far Cry игрите, Guerrilla Games е трябвало да вземат пример от тях как се прави перфектен баланс между стелт геймплей и зрелищни анимации. Пък и стелт атаките не работят срещу големите машини. Най-много да им вземете щипка живот, обаче междувременно и бая ще ги ядосате. Всъщност, това е една от грозните страни на Horizon. Колкото повече напредваме в играта, толкова повече започват да изникват проблемни елементи, спотавящи се под иначе блестящата презентация. За геймплея специално мога да кажа, че след като минат първите няколко часа и вау ефектът отмине, играта губи инерция и изпада в класическия капан на това да залива играча с безкрайни потоци от второстепенни задачи и буклуци за колекциониране. О боже, колекционирането! Той тъп тренд в гейминга трябваше да отмре още от преди 5 години. Друга сериозна критика. Игралният свят на Horizon е твърде малък. Честно казано, това е широко разпространен проблем на игрите с отворен свят от последното десетилетие насам. Формулата обикновено върви така. Разполагате с малки, тематични зони, като в увеселителен парк, които уж съставляват регионите на игралния свят, но реално можете да ги пребродите пеша за няколко минути. Обикновено тези зони са пълни с неща за вършене, обаче това само засилва усещането за изкуственост. Очевидно реалният свят не работи така по този начин. Или по-скоро не работи така през цялото време. Подобно простяване на геймплея е унищожителен за вживяването в света на играта и аз бих се радвал, ако тази практика изчезне напълно в гейм индустрията. В крайна сметка, днешните технологии позволяват много по-мащабни и детайлни симулации на грандиозни ландшафти, дори на гейм дизайнерите да им липсват умението и мерака да създават такива проекти. Графично Horizon изглежда окей, но не и зашеметяващо, дори на максимални настройки. Странно, но сякаш никоя игра все още не може да повтори подвига на Crysis от 2007 и да накара хората да кажат вау, докато зяпат екрана. И все пак това е конзолен порт, така че е редно критиката тук да я раздаваме малко по-снисходително. Докато текстурите и светлосенките не разбиват очакванията на пух и прах, ефектите и начинът по който се използват ни са съвсем друга работа. Смяната между ден и нощ е усезаема. Попадането в пустинна буря изглежда яко, а ако отидете в далечния север и завали сняг, имате наистина чувството, че сте сред заледената пустош не иде там. Жалко, че споменатият по-рано мащаб разваля усещането за пълно потапяне. Тук е моментът, когато осъзнах, че Horizon блести истински в изпипването на малките детайли. Светулките нощем над високите треви, мързеливо влачещите се облаци над жаркия Гранд Каньон, фееричните сини отблясъци от сензорите на машините, богатата жестомимика на персонажите и много други първоначално невидими микроелементи, които допринасят за жив, дишащ свят. Звукът е аналогичен на визията. Фоновите шумове са тези, които царуват на сцената. Мученето на диви животни, стъпките на Aloy по различни видове терени, тътнането на масивни машини или провеждащата се битка в далечината, тихите писукания на фокус джаджата. Ще оцените играта не по саундтрака, а по саундскейпа. Изключително професионално са направени диалозите.
Емоцията ясно си личи в думите на всеки срещнат персонаж. И дори най-петоразрядният търговец звучи като специфичен индивид, а не като обикновен статист. Greetings, Nora. I am Tikuk. Shaman. I've never seen anything like this. The blue light is strong here. My people traveled far from the heights of Ban-Ur to experience it for themselves. Особено чудесна в това отношение е Aloy, която реагира на сменящата се обстановка по време на игра, като коментира дъжда, фактът, че току-що е преплувала река и сега е мокра, наближаващият студ и така нататък. Звучи като нещо, което би умръзнало след час-два, но не е. Aloy има богат набор от коментари за всяка ситуация и трябва да мине доста време преди да уловите повтарящи се реплики. Музикалното оформление е сносно, но бързо забравящо се, като изключиме главната музикална тема, която е подобаващо епична. Цялостната атмосфера на играта навява усещането за един уникален постапокалиптичен solar punk, особено в началото, докато още се разхождате из териториите на племето Нора. За съжаление, вместо да се придържат към тази уникална комбинация, разработчиците бързат да поднесат на играча една доста по-стандартна като усещане атмосфера, веднъж щом пребродите картата и стигнете до земите на карджите. Там, сред така нареченото Слънчево царство, ви чакат типични селца и градове, които изглеждат досущи излезли от страниците на някое класическо фентази, като изключиме технотрибалистките штрихи, които са част от естетическата идентичност на играта. Като цяло по-голямата част от света на Horizon е разочароващо банална, и с жадно сърце попивах всеки миг, когато се озовавах сред периферните области, където цареше духът на могъщото, примитивно привличане към непознатото, въплатено в призраците на свръхнапредналата цивилизация, която сега лежеше погребана под пластовете на новата свирепа природа. Плюс странните роботи, които очевидно имаха някаква роля, но тя бива разкрита едва към края на играта. Като техническо изпълнение, Horizon е тука има, тука няма. От една страна, играта си правеше регулярни крашове, които дразнещо зачестиха към края, особено в DLC-то. От друга страна, когато не крашваше, играта вървеше със стабилно, макар и неравномерно темпо. Правеше впечатление, че в определени зони се появяваше необясним пад в кадрите, без самата сцена да е визуално наситена с детайли, както и обратното. Имаше места, особено в подземните бункери, където кадрите рязко се повишаваха, макар че това е обяснимо с по-слабо натоварения бекграунд. О да, сетих се и за още един забавен кусур. Играта разполага с доста натрапчив auto-aim, особено при стрелите. До степен, че виждате как стрелата завива към целта, ако прицелът ви не е съвсем точен. Ах, тези шантави конзоли. PC версията на Horizon Zero Dawn пристига също така и със своето DLC, наречено The Frozen Wilds. Това, което днешните хлапети познават като downloadable content, ние старите пушки едно време му викахме expansion pack. Сори, хванаме за миг старческата деменция. По същество, DLC-то е тотален разтегателен локум на геймплея. Нечестно трудно, пълно с ефтини трикове, а новите машини, скорчерите и фростклоловете, са пример за мързелив дизайн. Обаче фаерклолът ги бие и двете по отвратителност. На бъка на сточки живот, нереално оверпауърната и на всичкото отгоре светкавично бърза. Лудост! Историята на The Frozen Wilds е свързана с основния сюжет на играта, но като цяло представлява страничен самодостатъчен клон в общия наратив. С други думи, няма да изпуснете много, ако не я изиграете. Сам по себе си, сюжета на DLC-то е клиширан, но добре разказан, което е окей. Краят обаче е тотална боза. Холивудски експлозии, където всичко рухва! Баси, мислех си, че вече никой не прави такива глупости, освен на шега. Атмосферата тук е на безспорно най-високото си равнище. Далечната замръзнала пустош е невероятно красива, с спиращи дъха гледки и левел дизайнерите са се постарали винаги да имате с какво да си плакнете очите, докато катерите опасния планински терен. Тук е мястото, където ни се предоставя възможност да опознаем по-отблизо мистериозното племе Банук, за чието техномистицизъм и изолационистко поведение се говори много сред другите общества, и възможността лично да се гмурнем в бита на тези странни хора е един от най-силните мигове в приключението на Aloy. За финал ще кажа, че DLC-то е невероятно бъгаво. Това би трябвало да е под заглавието. The Frozen Wilds – невероятно бъгаво. Явно бета-тестовете тук са били крайно недостатъчни или тотално отсъстващи.
Докато джитках из Банукските планини, бях постоянно засипван с крашове, които бяха по-страшен противник и от най-свирепата машина. Даже имах краш към края на DLC историята, по време на къс сцена, и в резултат изпуснах част от съдържанието, което беше доста вгорчаващо за цялостното преживяване. Абе хора, толкова ли е трудно да пишете читав код? И ако отговорът е да, тогава моята молба е: мръднете в страни и дайте път на истинските таланти. Има достатъчно примери по широкия свят, от които да си вземете поука. Дойде момента да ви разкажа сюжетът на играта. Единственият аспект, за който още не съм говорил подробно. Ако искате да си спестите спойлерите, обвързани с главната история, прескочете ревюто до съответния таймстамп. Aloy, напускайки свещените земи на своето племе, поема на път и среща различни чужди култури и племена, всяко от което са своите особености. Разбира се, за да не отидат усилията на разработчиците зян, сюжетът е така направен, че да ви разходи из цялата игрова карта. В хода на своите приключения, Aloy открива, че мистериозните нападатели, които атакуват нейното племе, принадлежат към тайна групировка, наречена Eclipse, и имат странната способност да покваряват машини. След подробно проучване, включващо серия перипетии, научаваме, че Eclipse биват водени от неизвестен изкуствен интелект, наричащ себе си Hades. Aloy изпада в затруднение, докато се опитва да изобличи предател на Слънчевото царство, работещ за Eclipse, когато най-неочаквано получава помощ от непознат глас от ефира. Непознатият се оказва мъж на име Silence, ако играете играта ще разберете защо името му е нескопосан каламбур, който някога е бил банукски шаман, но е напуснал своите земи, за да дири някакви си свои цели, които през по-голямата част от историята отказва да назове. Silence решава да помогне на Aloy, защото тя крие ключа за разгадаването на миналото. Оказва се, че Aloy е генетичен двойник на доктор Елизабет Собек, жена гений в областта на роботиката и ИИ разработките, която е живяла по времето на предтечите и е имала решаваща роля по време на падението на Стария свят. Това дава на Aloy възможност за достъп до всяка ограничена зона сред все още функциониращите руини на Стария свят. С помощта на Silence, Aloy разбира защо Стария свят е бил погубен. Компания, специализирана в роботика, създава свръхалгоритъм и серия машини, възпроизвеждащи се с биомаса, които обаче придобиват автономност и започват да унищожават всичко. Познато клише, а? Елизабет Собек, заедно с екип от най-добрите учени на планетата, се заемат да осигурят последната надежда на човечеството, създавайки Гая. Свръхмощен изкуствен интелект, който да възстанови Земята столетия след като е била унищожена и после да я насели отново с живот, като култивира биосфера и хора от зародишни проби. Всичко върви ало добре, докато поради мистериозна причина, сюжетът така и не я обяснява, 19 години преди началото на играта, неизвестен вирус удря системите на Гая и тя е принудена да се самоунищожи. Обаче всичките и контролни елементи успяват да избягат. Как? Също никога не е обяснено. И съответно Хадес бива намерен от Silence. Да, той се оказва от лошите, макар не баш. И съответно му помага да създаде Eclipse, като целта на Хадес е да убие всичкият живот на планетата, понеже такава е програмната му директива. Това грамадно спагетено суфле от разкрити и обрати бива изсипано към края на историята, почти без никаква пауза. Aloy събира цялото кралско воинство, защото по холивудска традиция е твърде късно и трябва да има кютек, и се изправя срещу Хадес в решаваща битка, която естествено печели. Хепи енд, ама не съвсем, защото след финалните надписи виждаме как Silence е офейкал и още по-странно, пак се оказва заедно с Хадес, за да започне целият процес привидно от начало. Изобщо, сюжета на Zero Dawn е пълен с маса дупки в логиката, нелепи изпълнения и странни обрати на пук на иначе добре разказаната, макар клиширана история. Истинско разочарование при положение, че всичко е направено изключително надъхващо и градящо очакване за епос, а когато дойде заветният момент, биваме заляти единствено от рехава ЛТФ помия. Да. Ами, това е Horizon Zero Dawn. Един свръхамбициозен или по-скоро свръххайпнат проект, който обаче страда от множество недостатъци и усъкътена история. Спомням си как преди години, когато играта излезе за пръв път, колко много тогава я превъзнасяха западните медии за нейната силна главна героиня и оригиналност на историята. И докато за първото спор няма, Aloy е една изключително умела млада жена, която се държи доста убедително на екрана, то за второто изобщо не бих се съгласил. Сюжетът на Horizon е в най-добрият случай едно майсторски разказано клише, но финалът зачерква всичко с един куп некадърно изсипани дебилизми. При все това остро разочарование, намирам играта за магнетична и приканваща играча да се потопи в нейния свят
и да се отдаде на живота на постапокалиптичен технологовец. Уникалната атмосфера в комбинация с мистичния натурализъм, вплетен в сянката на рухналата техноцивилизация, е нещо, което определено си заслужава да се усети от първа ръка. От начало до край Horizon нервиран до полуда на моменти, но същевременно не спира да учудва и вдъхновява всеки миг. Изпипаните детайли вървят редом с големите издънки и заедно формират тъканта на една изключително ценна, но в крайна сметка опоручена игра. Поне за мен, Horizon Zero Dawn завинаги ще предизвиква конфликтни чувства в сърцето ми. Ако пък вземат да и направят продължение, тогава наистина ще бъда раздвоен какво да си мисля по въпроса. Всъщност, продължението вече е обявено и се нарича Horizon 2 The Forbidden West. Ами, както казах, новината определено ме остави замислен. До следващия път, геймари!